И здравейте хора, тук съм починал една къщичка, аз съм Бодев на 6. Да, също е на 6. Ето тук е на 6, иначе тя на 4. Тук ще е така. Също ще го назад. Така ще е. Да. Красивко. Давайте. И да. Чак ще е една малка къщичка. Има да кой знае какво. Опа. Близко. Тук братовчет ми смута се смее. И не го знаете. Къщичка. Ще е така. Да. Защото да се личи. Че да, по-хубава къщичката там модел. Виж какъв е тъп. Да. Знаете, че махнах, но братовчет ми само се смее. Защото е болен. Като някакъв различен мод. Кажи нещо, е. Да. Тя къщичката ще е доста мъненка. Да. Да, равничка е, да. Да. Тук ще е снегарско дърво. Да кажа, дам си скайпа rusi.dobreski3. Няколко ме потреси да кажа. Знам как се прави сървър, знам как се прави. Който иска да живее сме в моя сървър, но това на самостоятел. Да. О, батилага. Опа, извинявайте. Да. Да. Това готово. Ще. Така, брате, извинявай. И така. Ще е така. Няма да знае каква къщата, но... Братче, кажи нещо спокойно. Много ми вика. Аз съм захила. Седна. Да! Извинявайте, че мълчах, че отих до татък. И братовчет ми само са хили на моята сестра. What the fuck? Да.
клипа няма да е дълъг. 10-20 минути. Няма 10-20 минути, не знам. Да. Крипър! Чакай да спра... Да спра зомбитата. Мобовете, извинявай. Бъркам се. Да. Да. Опа, извинявай. Те. Тук ще е нещо като осветление, да му осветлява къщата. Да. Ще правя доста клипове на Майнкрафт. Готско е. Да играш Майнкрафт. Това е много хубаво. Това е хубава игра Майнкрафт. Но не всеки хора играят. Тук трябва да се използват и въображението. Извинете, не мога казвам думата хубаво. Там. Да. Сега ще обзавеждаме. И ще почваме да обзавеждам. Да. Чакай, сега малко идва. Извинявайте. Но почвам. Да. Що че всичко ще тура почти. Да. Такива къщи много ме бива да правя хубави. Но първоначално, когато почнах да играя Майнкрафт, правих мулт къщи само с дирт. Извинявайте. Да. Сега ще почваме да обзавиждаме. Тук крафтинга, тук. Два крафтинга ще дойде. Ще обзавидя хубаво, ще спра клипа. И ще го качим в VBOX. YouTube, извинявайте. YouTube. Не мога да преговарям. Каже дънга. Тук ще е така, не ме интересува. Тук ще е така. Ако за вас е грозно, пишете по коментарите. Но не чуйте, моля ви. Така. Къде да труя честа? Там. Така, едно легло, да спинкам. Така. Да видите. Да. Готино става. Да! Това ще е клип. Сега малко ще свърша. Да. Тук ще е честата. Тук ще бъде. Да.
извинявайте. Болен съм. Тук ще това често е да по-яко. Кажи като шкафчета. Вземат ролята на шкафчета. Се натурвам в шкафчета. Опс. Да. Да. Готино стана. Да. Нещо като шкафчета. Сега детайлите на къщата. Да ги потурим. Така. Знаете. Да. Извинявайте, ако се чуе нещо тук, мама гледа филмът. Извинявайте за това. Какво да кажа? Да, хубаво стана. Така. Ще туре така. Готско стана. Да. О, не му струва пътички. Искам да тура много. Не иска да е по-хубаво. Да. Готско стана. Готско стана. Ще оправим от другата страна. Така. Готино. Тук да го правя или да го направя ли? Да, ще го направя. Колко готино стана. И чао, коментирайте, надявам се да ви е харесало, тук да оправя и